Май, тук ще спираме. Ходим. Не трябва да бягаме, за нашата волоса. Да, айде. Оф. Следващия да Аз четем. може ли? Аз само... Да. Местете. Айде, минете на тук. Имало едно време в тази вълшебна гора живеели момче и момиче. Момчето се казвало Димо, а момичето Галя. Димо и Галя живеели неразделно и много се обичали. Единствено се разделяли за кратко, когато Димо ходил на лов в гората и когато Галя отивала да донесе вода от близката чешма, която била на 100 метра от вила Горски кът. Често през гората минавали хора, а Димо и Галя били много гостоприемни и обичали да имат гости. Една вечер при тях останала възрастна жена, която се изгубила, докато събирала билки коренчета. Както било прието, Галя нагостила гостенката, а Димо наклал огън в камината, за да им е топло през нощта. На следващия ден странната жена помолила да я изпратят до селото, което не било далеч от тук, и нашите герои се съгласили. От тогава никой не ги е виждал и до днес се носят легенди, че старицата била зла магьосница, която завидяла на любовта им и ги превърнала в дървета. Последно са ги видели на кръстопътя. Задача: помогнете на Димо и Галя, следвайте синята маркировка. Оглеждайте се за предмети, които могат да ви помогнат за разрешението на задачата. Синя маркировка. Знам къде е кръстопътя мина.